Да, това е ден от 9 до 12. Започваме с темите, които сме подготвили за вас. След първата грипна вълна идва ли време за втора? Лекари предупреждават за осложнения при децата. Какви са те и какво да очакваме? Следва разговор с педиатър Димитър Иванов. Ще ни срещне с доктор Марио Янакиев. Митко, здравей! Добро утро от Хасково. Доктор Янакиев, през седмицата загатна за част от тези теми, за които ще си говорим сега. Да почнем обаче с актуалната обстановка. Сякаш вече няма толкова болни хора. Мина ли наистина първата вълна от грип тази година? Добро. Добро утро на всички зрители на Нова. Не, все още не е отминала грипната вълна. Днес съм след обяд в амбулаторията и очаквам също доста деца болни с типични грипни симптоми. Боледуват всички деца, но най-тежко боледуват децата в ранната детска възраст до 7 години. Има ли тази година нещо, което е по-специфично? Сякаш първо продължават по-дълго тези неразположения, дори и тежки състояния, и сякаш не са съвсем типични, има някои по-интересни неща, на които е добре да бъде обърнато внимание. Точно така. Тази година грип 2024 е малко по-особен. В три аспекта. Първо, той протича с коронавируса при децата, което не беше характерно за предишни години. Един коктейл от точно, вируси. Точно. На второ място появиха се два симптома нови за грип. Това са силни болки в гърлото и конюктивит. И на трето място, успоредно с грипа, протичат и шарки. Аз ги наричам късни шарки, варицела и скарлатина, защото те се проявяват късна есен и през зимата. Какъв е проблема? Проблемът е, че след два месеца след шарка спада имунитет на децата и повече осложнения може да наблюдаваме при грипна инвазия. И всъщност този спад на имунитет ли е причината всички тези вируси да успеят да ни атакуват едновременно и това води ли до трудно диагностициране и трудно лечение? Много точен въпрос. И спад на имунитета, и отпадане на епидемичните мерки, некоректност на родителите, които дават децата си болни в... Причините са комплексни и много трудно ние доказваме какъв е вируса. Много често в хода на една инфекция, която се провлачва, на третия ден се появява пак температура и ние се питаме дали е нова инфекция или осложнение на старата. Какъв е съветът към родителите? Казахте, част от тях не се съобразяват с това, че детето им има някакви симптоми и пращат го на градина, на училище. Това, разбира се, води до разпространяване на всички тези инфекции. Категорично. Детето има ли вирусна инфекция, си остава вкъщи. Много често вечерта има температура, един път повърне, на другия ден е добре и го дават в градината, което е абсолютно некоректно и заразява половината група. Второ, чести прегледи. Грипната инфекция е по-агресивна от коронавируса към децата. Ние си почивахме, когато беше актуалната коронавирусна инфекция. Тогава атакуваше по-възрастните. Сега не е така. Чести прегледи през ден. И искам да отбележа коя е първата проява на осложнение при грипна инфекция. Това е пълната адинамия, отпуснатост на детето. Първите три дена има висока температура, след това спада температурата, но той продължава да лежи, да не се движи, да не говорим за храна. Това е един маркер, че започва осложнение. Какви са всъщност осложненията? Нека да ги кажем. И вие казахте да идват през ден на преглед, но това пък примерно няма ли да води до огромни опашки, много хора да им е затруднен достъпа до лекарите? Вижте какво, педиатрите е особена дисциплина. Болестните процеси и оздравителните са толкова динамични при децата, че ние трябва да контролираме. Не можем да вярваме на преценката на родителя, защото много често те грешат, защото те са направили консултация в Google. Така че чести прегледи при деца. Не може едно дете да кашля и да се преглежда един път седмично. Абсурд. Или пък има температура и казваме вирусна инфекция, никакви лекарства, както е в някои други държави. Много от вашите колеги обаче казват, при такива симптоми не бързайте да ходите на лекар, вижте как ще протекат най-напред. Това ли е верният ход или първо да се консултира с лекар? Те имат предвид при леки симптоми. Примерно само хрема. Само хрема не е показание за посещение на лекар. Но температура, която продължава няколко дни, при малко дете до 6 години, в грипен период, ако пък имаме бекграунд, шарка и тогава очакваме по-тежко да боледува, няма как да не се преглежда детето.
И нещо много важно, споменахте преди малко, че голяма част от родителите се консултират с интернет, а и дори си назначават и лечение понякога масово през интернет. Масово. Защо това е грешния начин? Нека да го припомним до какво може да доведе всъщност едно такова самолечение. Вижте какво, педиатрията е много сложна дисциплина. Ние учиме 6 години медицина, 5 години специалност и още 20 години опит. Професионалист трябва да постави диагноза. Друг проблем, самите родители сами си спират лечението, което е абсолютно грешно. Примерно на третия ден детето се чувства добре, няма повече да пие лекарство. Това е прекия път към дисбактериоза и към следващото боледуване. Огледайте се, всички деца в момента много боледуват. Не трябва да се примеряват родители, че това е нормална градинска кашлица, нормално боледува детето. Не е така. Ние влизаме от болест в болест, което напълно изтощава имунитета. Така че професионалист трябва да напише лечението, тактиката. Питам в кабинета, кой ще гледа детето? Гледането на детето в къщи за малко дете е 50% лечение. Защото може да се обърне внимание на всяко неразположение. Първо и второ, ако едно дете пристигне в моя кабинет с майката, а след това с бабата, аз не мога да направя точна диагноза, защото 80% от диагнозата е разказа на предружителя. Информацията е различна. Изключително. И подвеждаща. Благодаря ви много. Да се надяваме, че ще подмине цялата тази вълна. Разбрахте от думите на доктор Янакиев. Нормална болест няма. Търсете помощ при симптоми, за да не се стига до по-сериозни ситуации. Благодарим ти за тази информация. Надявам се, уважаеми зрители, тя да е била полезна за всички вас. Наистина в периода на грипните и вирусни заболявания. Сега